Села от общините Пазарджик, Лисичово и Септември останаха без обществен превоз или са със съкратени курсове на междуградския транспорт заради промени в транспортната схема. Промените засегнаха 520 ученици, които пътуват до училище с обществения транспорт. Вашите деца как ще отидат на училище? Ми с кола, но трябва един от родителите да не отиде на работа, за да забира децата и да ги води на училище. И поне по две деца има в семейство, което са в различна възраст, което свършват по различно време. Което значи, че един от вкъщи трябва да е цял ден шофьор, прибиране и каране. За лекарства, за пенсия и внучки ходят на училище. Питате ли как се прибират тия деца от училище? Голямата внучка в техникум свършва в 2 часа. Ако няма автобус, кога тя ще се прибере? Кога се прибере? 4 часа, къде се разнася това дете по пътищата? Как се движат в момента автобус? В момента 6:30 сутринта и 18 часа вечерта. Да, и в 9 часа сутринта. 3 автобуса. Тръгват от тук? Драгор Пазарджик. 2 от тук. 2 от тук и 2 от Пазарджик, Драгор. А вие как разбрахте, че отпадат тези автобуси? Онзи ден в петък чакахме на спирката автобус и разбрахме, че автобус няма да има. Има промяна в разписанието и оттам се породи нашата инициатива. Сред най-засегнатите са учениците от Лисичовското село Боримечково, което в началото на 2020 година се оказа без какъвто и да е обществен превоз. Съкратените и намалени курсове изненадаха и кмета на община Лисичово, който спешно трябва да решава кризата с транспорта, която остави десетки пътуващи ученици и работещи без алтернатива. Проблема с транспорта е доста неприятен. То не е неприятен, ами е направо сложен, защото едно цяло село ни остана без транспорт и хората нямат връзка за света. Това е най-необходимият транспорт, защото с нея ние возим децата и работещите в Пазарджик пътуват с този автобус, който е наистина препълнен и нямаше логика да отпадне от транспортната схема, която подписаха община Пазарджик с превозвача Юнион Евконе. Най-неприятното от тази цялата ситуация е, че нас ни поставяха пред свършен факт. В последния момент казват, това сме подписали, това ще се изпълнява. Ако бяхме предупредени преди поне 3 месеца преди това, ние може би щехме да намерим вариант да допълним една или две линии и по този начин да решим транспорта на жителите на общината. Сега това ще го правим, но лошото е, че в момента част от децата не ходят на училище, което е наистина един голям проблем. А вие имате ли вариант да предложите така, че да бъде оптимизирана в полза на жителите транспортната схема? В понеделник направихме кризисен щаб, извиках всички кметове. В момента изготвяме пълна справка кой кога пътува. Нали, накарал съм ги да минат от къща в къща и да направят наистина една много реална сметка. Хората, кога? Говорим за основните хора, говорим за ученици, говорим за работещи хора. Нали? Това, че ще има такиви пътници, които от време на време нали ще ходят сега, кой за преглед, кой за гости, нали, няма значение. Те не са ни толкова важни. Важното е тези, които всеки ден пътуват. И след като изготвяме този целият план, вече днеска влезах и в преговори с господин Тиков, който извършва градския транспорт в Пазарджик, който нали, каза, че ще задейства, да измислим вариант автобус, който да поеме тази допълнителна линия, но това като време не се знае кога ще стане, защото все пак трябва да се види откъде ще намерим финансиране, държавата как ще ни помогне, защото проблема е, че бюджетът вече е готов. Това е проблема. Значи бюджет се прави в началото на годината и ние фактически няма откъде да намерим финанси. Ако го знаехме това преди 3 месеца, щехме да направим всичко възможно, да осигурим финансиране и да може по този начин да жителите да имат необходим и удобен транспорт. Приблизително, знаете ли колко хора ползват обществен транспорт в Лисичово? Ами, точно този автобус сутрин се препълва. Значи, от Поримечко тръгват 41 деца, плюс още 10 работещи. В Лисичово стоят предстоящи до Калугеров, защото част от децата на Боримечко слизат в Калугеров, те там учат. Оттам нататък отива в Динката, взима ученици за Пазарджик заедно с работещи. Същото в Памидово, зима в Памидово се събират доста хора, които сутрин
Само 52 души имаме сутрин в, в момента в Видово, които също останаха без транспорт. Една част от тях слизат в Виличко и другите пътуват вече за Пазарджик. Казвам ви, че те махнаха точно най-необходимата и най-според мен най-печелившите им линия. Не го разбирам защо. От община Пазарджик уточняват, че новото разписание на междуселищните автобуси е временно. До промяната се стига заради все по-малкото пътници и все повечето нелегални таксита, споделя заместник кмета Петър Петров. Оптимизацията касае доста села поради една единствена причина. Намалелият драстично в последните години, бих казал, пътникопоток доведе до ситуацията, в която общата компенсация в линиите на превозвачите не може да компенсира загубите, които те търпат от определени курсове и в някои случаи до цели линии. Тоест печалбата от едни линии не компенсира вече загубата от другите. Това наложи ние да направим една оптимизация, която към момента, искам да подчертая, че е временно. Тоест това, което до сега сме направили като анализи и като разговори с превозвачите, какво е възможно да бъде изпълнявано, сме стигнали до този резултат. Това ние го правим вече няколко месеца. Имам предвид, че сме започнали преди няколко месеца разговори с превозвачите, защото основните данни, които ползваме ние, са от тях. Това са какви километри изминават автобусите, колко пътници превозват, продадени билети, продадени карти и прочее, прочее. Наши служители също са се возили, броили са хората, които се возят. И сме на базата на всичките данни, които сме събрали и информация, сме разговаряли с превозвачите, правили сме и ние анализи и сме стигнали до този вариант, който е в момента. Считам, че за сега това е възможното, което може да се направи, защото както и в други общини в страната, и то не е малко, бяхме изправени под угрозата да нямаме въобще превоз, което също ще бъде доста по-неприятно. Но тук трябва да благодарим наистина и на превозвачите, че бяха склонни на разговори. Максимално информация ни подадоха за това каква е общата картина, какво всъщност се случва, какви загуби търпат те и какво бихме могли да направим с общи усилия, за да преодолеем такъв един негативен развой на нещата. Така че за сега това е, което успяхме да направим. Казвам временно, защото предстои още така анализи да се направят. Това, което в момента се вози, да видим то как сработва, видим къде снимаме недостатъци на този транспорт, който е. То е ясно, че те са доста, що се отнася до селата, в които е силно намален или са намалени курсовете или спрени, но за сега това са възможностите. Причините за намаляване на пътни потока, освен всичко останало, са и един така много сериозен феномен. Това са така наречените незаконни превози, незаконни таксита, които знаете, че и в рамките на този месец и на национално ниво превозвачите са го повдигнали въпроса и ще предстоят разговори също в тая посока, иска да се криминализира и така нататък. Тоест комплексни причини, които доведоха до наложиха тази оптимизация, която сме направили. А водихте ли разговори с другите общини, защото те казват, че не са били част от диалога с превозвачите, в които има населени места, засегнати от транспортната схема на община Пазарджик? Сега, тук се касае до това транспортната схема, която е действаща общинска, областна и републиканска. Тази транспортна схема към момента в чистия вид не е възможно да бъде изпълнявана. Няма превозвач, който да се наеме да вози по тези курсове, защото означава, че за няколко месеца ще фалира. И то на 100%. Затова ние
В тези анализи, тези разговори, които водихме, искахме да видим, изтичайки договора на 23 декември, какво можем да възложим от действащата транспортна схема, затова тя е частично възложена, за да може ние да обезпечим един минимум транспорт до населените места, там където е възможно, там където курсовите линиите не са ужасяващо губещи. Така че сме се постарали това да запазим. Оттам, затова казвам и, че предстоят още анализи и разговори, защото тук ние ще продължим да водим разговори за това какво бихме могли още да се възложи, какви изменения евентуално в транспортната схема могат да настъпат, касаещи структурата на самата система, т.е. как да бъдат линиите направени по-оптимален да им бъде варианта, т.е. дали да минават през повече населени места, една линия, дали да бъдат кръгови, дали, т.е. чисто технически как да бъдат структурирани. И тук, разбира се, вече другите общини и по-малките общини трябва да имат да се включат, защото най-вероятно тяхната роля трябва да бъде и в посока такава, че те също да дадат мнение как да бъдат структурираните и да поемат и своята част от нещата по отношение после и възлагането. Тоест някои от линиите, ако могат и не ако могат, а може би трябва и те да ги възложат като обслужващи определена община само. Така че предстоят още и разговори, и анализи. Надявам се да постигнем увеличаване на курсове и да се възстановят някои линии от ситуацията, която е в момента. Но това всичко ще зависи вече от това какво ще покаже в момента ситуацията. А също и на национално ниво, какво ще се случи по отношение на някои от исканията, които споменах на национално ниво на превозвачите, и може би ще трябва да се води дебат по отношение на субсидиите. Имате ли някаква алтернатива за учениците, защото те са най-уязвимата група, тези, които пътуват от селата до Пазарджик, където учат? Да кажем, че работещите могат да пътуват със собствен транспорт, да се комбинират, но за децата нещата стоят по различен начин. Това е така. Именно от това беше основното, от което сме се водили. Да запазим максимално курсове, които са свързани с извозването на децата до училищата, до областния център и обратно. Връщането им. Затова стремежът ни е бил да запазим сутричните курсове, които са от селата към населените места към областния център, на обяд в двете посоки, обратно към населените места и пак обратно към областния, и вечерта връщане. Тук има едно разминаване малко в това, че работещите приключват 5:30-6 часа работа, искат нали, в това време да се приберат, докато децата учат до малко по-късно, ние затова сме се постарали да запазим малко по-късния автобус, т.е. около 7 часа, за 19 часа, за да могат да тях да бъде по-удобно. Това ни е бил стремежа, където сме успяли да го защитим и да го запазим това нещо, и където е могло сме го направили. Мисля, че на 7 места трябва да погледна схемата, където не е точно така, но общо взето това ни е бил стремеж да обезпечим учениците най-вече да могат да отидат на училище и се приведат вкъщи. Ние бяхме на един протест в Драгор. Вчера се събраха жители на селото, което се намира много близо до Пазарджик, но остава без основни автобуси. И един от въпросите, които те поставиха, е именно фактът, че отпада автобус след 14 часа и учениците, които свършват след 1-1,5 училище, трябва да чакат вечерния, за да се прибавят. Вечерния, така е. Има го, затова казах, че го има места, където не е възможно изцяло, но така или иначе сме, да, трябва някъде да изчакат, но така или иначе сме запазили вариант да могат да се прибират. Защото, вярвайте ми, просто няма превозвач, който да се наеме да изпълнява нещо, от което все пак това са професионалисти хора, които, виждайки една схема, която им предлагаме,
той наведнага знае, че това нещо е губищо и те нямат такъв ресурс, който да позволят, нали, те са си най-обикновени икономически субекти, стопански субекти, които логиката на съществуването им е поне минимална печалба, която да ги възпроизвежда като стопански субект. Ако ние не можем да им обезпечим така нареченото поне минимално възпроизводство, те не могат да го правят, те ще фалират. А едва ли някоя фирма иска да стигне до там. Тоест, ако ние прекалено те бъдат превозвачите притискани да возят, нали, да продължат да возят на загуба, защото наистина возиха на загуба и то голяма, ако продължат да го правят, те просто ще се откажат. Тоест да разбираме, че общината е била едва ли не принудена от натиск на превозвачите да оптимизира. О, не, в никакъв случай не трябва да се разглежда въпроса така, натиск на превозвача или на който и да било. Тук ние и общината, и гражданите, и превозвачите сме на една страна. Тук никой не натиска другия за нищо. Просто ние трябва да има тази дейност. Тя е социална в някаква степен, но се изпълнява от реални стопански субекти. Тоест, те трябва да имат възможност да си поддържат предприятието. Не можем ние да искаме от тях да возят на загуба. За това са и получават са субсидии, разбира се, но те вече са безкрайно недостатъчни. Наистина, тези незаконни превози, които се шириха в цялата страна през последните години, част от ситуацията сега е изключително благодарение в кавички на тях. Така че ние тук не натиска никой, нито превозвачите ни натискат, нито ние просто трябва да намерим баланса за това да могат да има транспорт за гражданите. В същото време общината да не може да си позволи да дава огромни субсидии за това. Дават се субсидии, но те са нали, на базата на възможностите на всяка една община и оттам пък и превозвачите да имат своята логика, за да могат да оцеляват и те. Но това е временна схема, може да търпи промени във всички посоки и дори в това да се възстановят някои от тези. Да, да. Това е временно, докато не приключим на 100% с анализа и докато и не видим какво в момента се обезпечава като транспорт, а и какво е тяхното състояние след като минат на този тип транспорт, т.е. тяхното икономическо състояние, т.е. икономическото състояние на превозвачите и дали могат те да си позволят да работят по тази схема. Предполагам, че ще има възстановяване на някои от курсовете, но нека да изчакаме поне този месец да видим какво се случва.